Нека пак да се помолим с две. Толкова е прекрасно. Това са кратки молитви. Скъпи Исусе, алелуя, благодаря ти. Моля те да ходиш с нас, да говориш с нас. Моля те сега да ни даваш откровение, да ни даваш мъдрост, да говориш на всяко едно сърце. Отвори уши в нас да чуваме, Господи. Нека хората да не се разсейват, Божи, но наистина Словото да даде плод в сърцата, в името на Исуса Христа. Моля те за помазание, помазание, помазание. Халелуя. Отдавам ти слава и хвала. Амин. Сега, някои хора казват: брат, толкова самотен се чувствам, няма никой с мене, семейството ми се чувствам сам и така нататък. Искам да ви кажа нещо, приятели. Енох, 7 от Адам, 6-ти, 7 някъде от Адам е, се казва, че в продължение на 300 години е ходил с Бога и никъде не пише да е ходил с някой друг. Ако ще да си сам като Енох, ти пак можеш да ходиш с Бога. Не е нужно да ходиш и да се опитваш да насилваш другите. Нека твоята светлина да свети. Нека светлината да бъде в тебе и чрез тебе да свети светлината. Така че научи се да ходиш с Господа. Научи се да имаш общение с Господа. И светлината, която свети чрез тебе, ще е тази, която ще привлича хората. Вижте колко интересно нещо казва пророк Исаия тук в 60-та глава. Стани, свети! Стани, свети! Защото светлината дойде за тебе и славата на Господна Теосия. Така. Ето тъмнина ще покрие земята и гъст мрак народите, а над тебе ще възсияе Господ и славата му ще се яви на тебе, т.е. ще бъде видяна върху тебе неговата слава. И след това народите ще дойдат при светлината ти и царете при бляскавата ти зора. Така. Виждате ли, народите ще дойдат, защото ще видят нещо върху тебе. Хората от света ще дойдат, но ти ходи като Енох. Енох ходи с Господ и даже Господ си го взе. Това е образ на грабването. Вижте го грабването, забелязате ли го? Господ си взе Енох. Господ си взе Илия, директно. А Моисей дори не знаем къде е погребан. Много интересно, че когато се явява, когато Исус на планината на Трансфигурейшън, на Трансфигурацията, как беше това? Преображение. На преображението. Планината на преображението. На тази планина Исус се преобразява и има двама, които говорят с него. Единият е Моисей и другият е Илия. Енох не се появява там. Енох и Илия са двамата, които с телата си са отишли на небето, без обаче да видят смърт. За Моисей се казва, че Господ го погреба, но в същото време той се яви заедно с Илия. И може да кажем, че закона и пророците се явиха чрез Моисей, който е закона, пророците Илия, нали, се явиха и говориха с Исус там. Но виждате какви Божии хора не видяха смърт. Няма да види смърт. Който вяра в мене, Исус казва, няма да види смърт. Така че Исус, който е живота, ще ни даде живот. Ходи с Него, наслаждавай се на Неговото присъствие и ще бъдеш като магнит, който привлича хората към Христос. Не като бутач, който да ги бута, а като магнит, който да ги привлича. Или като водач, който да ги води, а не като някой, който ги бута. Ами погледнете един Авраам. Авраам какво толкова е служил на Бога? Какво е служил толкова Авраам на Бога? Просто ходеше с Господа Авраам и му се покоряваше. Това му е било служението. И той стана за нас пример на вяра чрез своя начин на живот. Начинът на живот е истинското служение. Ако погледнете наистина и друг момент, забележете. Евреите, Бог им заповяда да излязат от Египет и каза на фараона: пусни людите ми да ми послужат в пустинята. Всеки път пусни людите ми да ми послужат в пустинята. И като погледнете какво толкова служиха те в пустинята, интересно.
Знаете ли какво беше основното служение, с което евреите служиха в пустинята? Едно основно служение. И това е да гледат облака. През деня облака, през нощта огнения стълб. Там ли е над скинията или не? Ако видят облака през деня да тръгне или огнения стълб през нощта да тръгне, те трябваше да последват и да тръгнат след огъня или след облака. И когато спре, тогава да спрат, и където спре, там да спрат. Можете да го видите, този пасаж е много хубав. Намира се в числа 9 глава от 15 до 23 стих. Този пасаж ми е бил любим, защото там тази заповед, която по принцип я няма в другите 10 или 10 000 заповеди, както се казва, закона е 10 000 заповеди. Тая заповед не фигурира така ясно, обаче там се казва, че така израелтяните трябваха да пазят заръченото или заповяданото от Бога. Какво бе заповяда Господ? Като тръгне облакът, тръгвате. Накъдето тръгне, натам тръгвате. Когато спре, тогава спирате. Където спре, там спирате. И така Господ иска да ти каже: следвай моето присъствие, следвай моя облак, следвай моята светлина. Когато тръгна, ти тръгни. Където тръгна, ти тръгни натам. Когато спра, тогава спри. Където спра, там спри. Това е което Господ иска. Много просто. Това се нарича следване на Святия Дух. Това се нарича водене от Святия Дух. Управлението на Святия Дух. И както казва Библията, управляваните от Божия Дух, те са Божии синове. Те са зрели християни. Синове, не просто бебета. Управляваните от Божия Дух, те са Божии синове. И на друго място в Галатяните казва: водените от Божия Дух не са под закон. Ако си воден от Духа, не си под закон. Слава на Бога! И така, че трябва да се научиме да следваме Господа навсякъде. Научи се да ходиш с Него. Научи се да ходиш като баща и син. Научи се да ходиш със своя небесен баща. Да имаш близки взаимоотношения, да ходиш, да слушаш Неговия глас. Както казва Господ, че е нашия пастир и овцете познават Неговия глас, разпознават го и го следват. Разпознавай гласа на Господа и го следвай. Това е в основата на християнски ни живот. Не просто догми, а водителство е това, от което има нужда. Научи се да следваш Духът на Бога в името на Исуса Христа, и нека Бог да ви благослови и Неговия мир, благодат и радост да бъде с вас. И аз искам да ви кажа, нека домът ви да се превърне в дом на молитва, дом на общение с Господа. Събирайте се с хора, които познават Господа. Не познават църковна доктрина, а познават личността на Господа. Събирайте се с такива хора. Общувайте не с хора, които са законници и само да и не, а се събирайте с хора, които познават личността на Господа и могат да ви доведат по-близо до Него. Знаете ли какво казва Словото? Словото казва, че Бог иска богопознаване. Богопознаване. Амин. Бог да ви благослови.